Здравейте хора, аз съм SmileBG и ние си играем Subway Surf на компютъра и сега започваме. С мишка се играе, много е трудно за тези, които мислят, че е лесно. Нещата, това е демо игра, нещата са много ефтини. Този герой, който, ако го виждате, ето този го взехме за 7000, а той не се сещам да по-скъп, 120 някъде. И за тези, които гледат в Payday 2, много съжалявам, че виках, просто опитах се да е някакво смешно. Наистина ще се радваме, ако дадете няколко лайка и моля, не ни хейтвайте с не можеш да играеш и такива. Това, че снимаме с телефон, просто не ни остава време от училището, макар и сега да сме в ваканция. Те са разни програми за снимане и просто така не е по-лесно. Но по-късно може и да снимаме по нормалния начин на HD. Слан, който не вижда много добре. Сега, парите, които сме събрали са 170, сега ще видим колко. И това беше крат. 528 и да, благодаря, че гледахте, коментирайте, лайквайте и без хейтване. Моля.